Добро утро, прекрасни хора! Миналия път стартирахме една много интересна тема. Темата за отровните и паразитни думички, които всъщност правят така, че викат в нашия живот не много приятни неща и то без дори да се усетим как това се случва. Днес ще си поговорим за една такава паразитна фраза, която буквално разпространена като вирусче и която всъщност ти, казвайки я, по-скоро искаш да дадеш съвсем други сигнали на Вселената, но не си даваш сметка, че използвайки тази фразичка непрекъснато, казвам непрекъснато, ти всъщност викаш точно обратното на това, което желаеш. И това е паразитната фразичка, която можеш да чуеш навсякъде около теб. Нямам време. Много ми е любима тази фразичка. Нямам време е фраза, която буквално всеки човек използва непрекъснато, а понякога използва за да се оправдае за това, че не е свършил нещо, понякога използва за да се оправдае, че не се е погрижил за себе си, понякога да използва за да каже, че няма време да се погрижи за здравето си. Обаче всичко това са само оправдания. Всъщност, когато аз осъзнах, че прекалено често използвам тази фраза нямам време, аз бях в един период, в който работех буквално 7 дни в седмицата, 20 часа в денонощието. Буквално. И всъщност, когато аз използвах тази фраза, аз наистина нямах време. Аз наистина бях свръх ангажирана. Наистина не разполагах с абсолютно никакво свободно време. И един ден, както винаги се случва, моите прозрения, те прозренията на всеки човек идват, когато ума е тих. Моя начин да успокоявам и умиротворявам ума ми е чрез медитация. Та точно след медитация, излизайки вече от практика, понечвайки да разговарям по телефона, аз отново тръгнах да казвам фразата «нямам време». И тогава осъзнах закона за привличането, вибрационната същност на Вселената, в която живеем, че всъщност онова, което правя, е, че аз непрекъснато викам и крещя към Вселената да направи така, да направи със всички средства, че аз да продължавам да нямам време, да продължавам да бъда затрупвана от ангажименти, да продължавам да не мога да си позволя почивка. Това беше един период от около 10 години, в който аз изобщо не съм си позволявала почивка, дори между Коледа и Нова година. Да, нямам време в онзи случай, когато аз улових, че нещо не е наред. Той беше абсолютно верен за мен в живота ми. Но това, че беше верен, това, че беше адекватен на ситуацията в момента, не означаваше, че аз трябва да го повтарям непрекъснато. И така дойде момента, в който, когато ума беше притихнал, след медитация, аз осъзнах, че всъщност, казвайки нямам време, аз влизам отново в статута на жертва. Имахме едно лайфче, преди няколко лайфчета, в което си говорихме за статута на жертва. Казвайки нямам време, все едно аз се предавам. Все едно аз си казвам, ами нямам какво повече да направя, то времето е виновно. Всъщност, това е всичко, което зависи от мен. Аз просто нямам време. И оттам нататъка ми беше толкова удобно да се оправдавам за всичко. Нямам време да се погрижа за себе си. Нямам време да се погрижа за здравето си. Нямам време за близките си хора. Нямам време за приятелите си. Нямам време. Това да се превръщаше в една фаза оправдание. Обаче, какво всъщност казваш, когато използваш фразата «нямам време»? Тази вирусно-паразитна фразичка, която буквално я изплюваме абсолютно неосъзнато и инертно, без дори да си даваме сметка какво правим в този момент. Правиш две основни неща. На първо място, ти влизаш в ролята на жертва, ти влизаш в статута на жертва. Времето не е нещо, което можеш да го имаш или да го нямаш. Времето не е нещо, което притежаваш. Това не е като имам кола, имам дом, имам кърпичка, имам салфетка. Времето не е нещо, което ти можеш да притежаваш. Времето е единствено нещо, което ти можеш да управляваш.
И когато влезеш в статута на жертва, когато влезеш в статута на жертва нямам време, ти автоматично се отказваш от правото си да управляваш времето. Защото възможността да управляваш времето е нещо, което имаш и то имаш го по право. Времето е еднакво за всички. Абсолютно всеки един от нас има на разположение 24 часа в денонощието, без изключение. И най-успешните хора, и най-неуспешните хора, и най-щастливите хора, и тези, които са постигнали най-много от мечтите си, и онези, които не са постигнали нито една своя мечта. Абсолютно всички ние имаме на разположение 24 часа. Така че на практика този израз нямам време е абсолютно неадекватен. От една страна, заради това, че ти автоматично влизаш в статута на жертва и все едно изпускаш възможността да управляваш нещата, все едно някой друг започва да ги управлява вместо теб или това време започва да ги управлява вместо теб. И от друга страна, слушай ме много внимателно, защото това е много ключово. Всеки път, когато казваш нямам време, ти всъщност казваш, аз не умея да управлявам времето си. Аз не умея да управлявам деня си. Аз не се справим с това да подредя задачите по приоритет. Аз не приоритизирам правилно нещата. Или когато кажеш на някой нямам време, ти му казваш, аз нямам време за теб, защото имам други по-важни приоритети. Много по-добре е да кажеш, не успявам да подредя времето си. Не се справям с това да се организирам правилно. Защото всъщност ти в този момент поемаш нещата в свои ръце. И да, осъзнаваш къде е брънката, къде е нещото, което трябва да пипнеш. И ако днес не успееш да управляваш добре времето си, не успяваш правилно да разпределиш задачите си, утре ти ще знаеш защо вчера не си успял. И в утрешния ден ти ще направиш така, че малко по-добре да организираш деня си, малко по-добре да се справиш с задачите си, малко по-добре да се подредиш и организираш самия теб във времето. Защото времето не е нещо, което имаш или нямаш. Всички разполагаме с едно и също нещо. Времето е нещо, което ти управляваш. Това, че не успяваш да го управляваш добре, това, че не си добър менеджер на своето време, това, че не си добър менеджер на своя ден, е поправимо, но за щастие точно това зависи от теб, защото нямам време. Тази фраза изглежда като нещо, което изобщо, ама никак не зависи от теб, а това не е окей. И сега ще ти кажа още нещо свързано с времето. Времето е относителна величина, ние всички го знаем. Има едни моменти, в които буквално часове отлитат като минути, без дори да си ги усетил. Това са часовете, в които си се чувствал изключително приятно и се занимавал с някакви неща, които много-много силно те вълнуват, много приятно те обемат целият ти интерес, цялото ти внимание, всичките ти сетива. Има и едни моменти, когато буквално 5 минутки могат да ти се сторят като 5 дни или като 5 месеца или като цяла вечност. Времето е относителна величина. И отново, от начина по който ти се настроила спрямо времето, зависи начина по който времето ще тече за теб. Знам, че много, може би ще ти прозвучи малко странно, но времето е разтегливо понятие. То буквално се разтегля като дъвка. И ако ти вместо нямам време, започнеш да заменяш тази паразитна фраза с думичките имам време за всичко в живота си, винаги имам време за важните за мен неща в живота ми, умея правилно и добре да менажирам задачите в деня си. Ако ти замениш думичката и фразичката нямам време с тези съвсем по различен начин вибриращи фрази, ще видиш как абсолютно същите задачи, без да бързаш, без да препираш, ще можеш да ги свършиш за много-много по-малко време. Защото когато кажеш нямам време, ти влизаш в една позиция на човека, който нещо гони. Ти цял ден започваш да догонваш времето, буквално да го преследваш.
А колкото повече гониш нещо, толкова повече то се отдръпва от тебе и ти по-скоро започваш да го изпускаш и то ти се изплъзва. Опитай това в момента, в който усетиш, че препускаш в деня си, че буквално преследваш задачите, че не смогваш, че една след друга задачите ти се появяват, а ти просто не успяваш. Опитай една много простичка тактика. Тя много ще ти помогне. Аз съм я казвала на много хора в студията ни. Аз сама да съм я практикувала много пъти и тя прави невероятни чудеса. В момента, в който усещаш как задачите буквално те връхлитат и те затискат, не успяваш да се справиш, препускаш, гониш задача след задача, обаче изпускаш времето, изпускаш момента. Просто спри. Остави нещата да продължат да хвърчат около теб. Спри буквално за 30 секунди. Само за 30 секунди спри. Дишай бавно и дълбоко. И след това от позицията на малко по-хармонизираното ти аз, от позицията на малко по-мъничко по-бавно започни да се движиш през деня си и ще видиш как за същото време ще свършиш повече задачи, отколкото би свършил, ако бързаше. Защото времето е наистина относителна категория и то зависи от нашето отношение към него. И в момента, в който ти започнеш да влизаш в деня си бавно, спокойно, задача след задача да отмяташ, но да го правиш с едно спокойствие, не преследвайки, не трептейки по онзи начин, знаеш кой, мисля, че ме разбираш много добре, тогава ще усетиш как всъщност времето започва да се променя като величина. Защото не забравяй, има моменти, в които 5 минути могат да ти се сторят като 5 месеца. Има моменти, в които 5 часа могат да ти се сторят като 5 минути. Начина, по който възприемаш времето, зависи от вътрешната ти нагласа към него. Начина, по който времето се проявява към теб, зависи от начина, по който ти си настроен отвътре. И за това винаги съветвам и за това винаги го правя и аз в моя ден. Моя ден започва с медитация. Аз влизам в деня си изравнена, влизам в деня си хармонизирана, влизам в деня си с настроение, влизам в деня си, аз съм доста чевръщ човек. Умея да върша по много неща едновременно, но винаги съм забелязала, че когато го правя от позицията на не прекалено бързане, а просто от позицията на действие след действие, действие след действие, с една увереност, с едно спокойствие, тогава времето ми стига за абсолютно всичко и дори винаги ми остава време за мен. Винаги ми остава време да направя нещо мъничко и за себе си. Защото не може цял живот да живеем препускайки. Ставаме бързо, правиме бързо закуска, бързо пием кафе, бързо пътуваме към работата си, бързо след това се прибираме, набързичко да вечеряме, набързичко да разговаряме с близките хора. Това бързане няма нужда, защото всъщност колкото повече бързаш, запомни го добре и го наблюдавай, колкото повече бързаш. Колкото повече бързаш, толкова повече времето се компресира, толкова по-малко става времето и толкова по-малко неща можеш да свършиш. Колкото по-спокойно започваш да влизаш в задачите си, толкова повече като че ли времето се разтегля и ти дава възможност да свършиш много повече и много по-качествено нещата, които си си поставил за деня. Знам, че звучи, когато го каже някой, звучи странно, обаче ти не ми се доверявай. Ти опитай, опитай в днешния ден. Знаеш какви са задачите, които трябва да свършиш, знаеш какви са нещата, които имаш да направиш. Обаче премени през деня си със спокойствие. Не казвам бавно, не казвам мудно, не казвам да минеш през деня ти по някакъв супер флегматичен начин. Не, самата аз не съм флегматичен човек. Обаче в динамиката, ако влееш едно спокойствие, ако влееш едно усещане за центрираност, ако влееш своя баланс и хармония, ако започнеш деня с медитация, ще видиш как времето ще придобие съвсем различно измерение. Времето ще се превърне в една съвсем различна категория. И най-важното,
Спри да повтаряш, че нямаш време, защото това няма да ти помогне. Това няма да направи времето ти да бъде повече, а точно обратното. С всяка фраза, всеки път, когато кажеш, че нямаш време, Вселената казва: окей, разбира се, изпълнявам, слушам и изпълнявам. Искаш да нямаш време? Ето, заповядай още купища задачи, за да можеш наистина да нямаш време и всичко това, което е в ума ти, Вселената ще го валидизира така или иначе. Така че нямам време. Пропускай тази фраза всеки път, когато се ловиш, че си тръгнал да я изказваш. Пропусни я и по-скоро на ум си кажи: в утрешния ден ще направя така, че да менажирам времето и задачите си в по-добър синхрон. Това е от мен. Има един вълшебен ден. Усмихни се. Накарай още някой да се усмихне днес. Бъди причината още някой да се усмихне днес. Това винаги можеш да го направиш с твоята собствена усмивка. Усмихни сърцето, усмихни очите си и изживей един вълнуващ, магичен и много дагичен ден. Животът е прекрасен. Скоро от мен. Чао, чао!